Благодаря ви, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани на Пловдив, днес пред нас е поредното предложение за отпускане на огромни средства от бюджета на община Пловдив под формата на временен безлихвен заем, този път в размер на 1 млн. 731 хил. 191 евро. Едва ли има общински съветник в тази зала, който да подлага под съмнение огромната социална значимост на този дом за грижата за нашите съграждани от третата възраст. Но това, което се случва зад кулисите на този проект, не е грижа. Той е административен хаос, замазване на гафове и поставяне на общинския бюджет под огромен финансов риск. Колеги, в ръцете си държа два официални документа, подписани от кмета Костадин Димитров и неговия заместник инженер Хака Сакъбов. Първият е отговор на наше питане, а също така и на питане на колегите от ППГОС Независими за Пловдив, получен в края на миналия месец. Вторият е предложението за заем, което разглеждаме днес. Разликата между двата документа е само 10 дни, но разминаванията в тях са скандални. Първото разминаване е свързано с това: изчезна ли финансовия риск за Пловдив? В отговора до мен от 24 юни заместник кмета Сакъбов официално и черно на бяло признава, цитирам: по отношение на отчитането на оборудването и обзавеждането към настоящия момент няма как да се прецени, тъй като съществува реален риск за изпълнението и отчитането им в срок. Край на цитата. Само 10 дни по-късно, на 7 юли, кметът ни предлага да гласуваме заем от над 1 млн. 730 хил. евро, като в доклада си ни уверява, че с тези пари ще се постигне успешно приключване на проекта и заемът ни ще бъде възстановен от Министерството безпроблемно до 30 септември. Питам администрацията, какво се случи за тези 10 дни? Как така на 24 юни имаше реален риск проекта да бъде провален в частта си с оборудването, а на 7 юли този риск магически изчезна и вече гарантираме, че държавата ще ни върне парите? Ако МТСП откаже да верифицира тези разходи поради закъснение, тези 811 119 евро за оборудване ще останат като чиста щета за сметка на пловдивските данъкоплатци. Второто несъответствие. Времевия и процедурен абсурд с обществените поръчки. В предложението за заем се залага сумата от 811 119 евро за, цитирам, предстоящи договори за оборудване и обзавеждане. Нека погледнем хронологията. Администрацията провали и прекрати два пъти поръчките за оборудване поради фрапиращи грешки на екипа си. Новите обществени поръчки бяха обявени в ЦАИС едва в началото на юли тази година. Сроковете за подаване на оферти по тях изтичат на 28 и 29 юли 2026 година, а сега забележете, крайният срок за изпълнение, разплащане и отчитане на целия проект е 31 юли 2026 година. Питам кмета и ресорния заместник кмет, за какви магиосници си мислите? Как си представите, че в рамките точно на 2 дни, от 29 до 31 юли, община Пловдив ще отвори офертите, ще избере изпълнител, ще извърви законовата процедура по сключване на договор, без никой да обжалва, изпълнителят ще произведе, достави и монтира оборудване за над 811 хил. евро. Общината ще го приеме, ще му плати с нашия заем и ще го отчете пред Министерството. Това е физически, юридически и технически невъзможно. Третото несъответствие. Кой всъщност е виновен? В отговора си заместник кметът Сакъбов се опитва да прехвърли вина за забавянето на предходния екип по проекта, само че в същия този отговор е записано, че настоящото ръководство е назначило своя екип още през януари месец 2026 година. Цели 6 месеца този нов екип се бори с една обща поръчка и я прекратява 2 пъти заради елементарни пропуски, като например това, че са забавили да разделят обзавеждането по обособени позиции.
Това не е наследство от миналото. Колеги, това е чиста административна некомпетентност на настоящото управление. Уважаеми колеги, пред нас има два пътя. Единият е сляпо да гласуваме този заем и да станем съучастници в схема, която поставя под риск милиони евро общински средства. Другият е да изискаме незабавни и честни отговори. Затова, преди да преминем към гласуване, настоявам кмета или ресорния заместник кмет да отговорят ясно от тази трибуна на 3 въпроса. Има ли община Пловдив официално писмено съгласие от Министерство на труда и социалната политика за удължаване на крайния срок за доставка и монтаж на оборудване след 31 юли 2026 година? Ако няма такова съгласие, как ще защитите общинския бюджет от сигурна загуба на тези 811 119 евро? Второ, какъв е реалистичният график за доставка на оборудване, ако договорите се сключат в края на юли или началото на месец август? И трето, кой ще поеме лична финансова и политическа отговорност, ако заемът от 1 милион 731 192 евро, който днес ни искате, не бъде възстановен от държавата до 30 септември 2026 година? Благодаря ви за вниманието. Настоявам за ясни отговори преди гласуването. Благодаря, господин Петров.